категория джуниор, двамата големи финалисти. Не искам да ми спират аплодисментите. За подкрепения Васко. Първото издание на първото състезание по йо-йо в България. Категория по-малки джуниор. Невероятен финал. Леле, какво прави Васко с това йо-йо? Две, едно и смяна. Смяна! Ангел, ангел, ангел. Леле, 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 леле. Ачо! Защо не ви чувам за Ачо? Дигнете си телефоните и снимайте, защото такова нещо не може да се види всеки ден. Давай, Васко, давай, Васко. Две, едно и Спайдермен, Васко си. Ангел, какво ще направи във втория си опит? Дами господа, круи нещо. Прави някакви сложни сплетки. Не знам защо ви не Журито каза, че повече няма да е жури след това, което вижда. Ще ли да си тръгват? Уважаеми се, вие останете още малко. Две, едно и това беше край. Пари сега.